Работна група ще предложи промени в Закона за българското гражданство до края на годината. Това заяви министърът на правосъдието Цецка Цачева пред журналисти в Стара Загора. По думите от началото на мандата на това правителство през май 2017 до юни тази година, на вице-президента Илияна Йотова е предложено да откаже на повече от 750 души издаване на такъв документ. Предложените промени в нормативната рамка ще бъдат в две направления. Придобиване на българско гражданство по произход, където трябва да се прецизират разпоредбите на член 15 от закона, а втората група е свързана с възможността за придобиване на българско гражданство по натурализация, чрез така наречените инвестиции. Имам уверението от Министерството на икономиката, че ще дадат становище, за да се види какъв е реалният ефект от тези инвестиции, разкриват ли се действителни работни места. Министърът на правосъдието съобщи още, че се правят почти ежедневни внезапни проверки в затворите за недопускане на забранени вещи, но такива все още се откриват. Затова правителството отчита необходимостта от въвеждане на по-строги мерки. И затова на системата на Главна дирекция изпълнение на наказанията и Главна дирекция охрана са отпуснати общо 200 допълнителни бройки, щатни бройки, заедно с отпуснатите средства за технически съоръжения. Цецка Цачева изрази увереност, че това ще ограничи внасянето на забранени вещи в затворите. Тя присъства на освещаване на първия по рода си в страната Параклис в затвор, който е предназначен за близките на лишените от свобода.